Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Вижте по-важните теми от деня. Градинарите ще инициират схема за субсидирана заетост. Производителите на картофи кандидатстват за помощ срещу теления червей. И още консултативен съвет по тютюна тази седмица. Поредни дебати по темата за общата селскостопанска политика у нас. Националната асоциация на зърнопроизводителите е домакин на петата среща на земеделските камари от регион Три морета в столицата. По време на форума всяка организация представя своята позиция за бъдещата ОСП в навечерието на изборите за Европейски парламент. Срещата е работна и участват представители от Румъния, Полша, Чехия, Унгария, Словакия, Хърватия, Литва, Латвия и Естония. Специален гост е земеделският министър Порожанов. По думите му, общата селскостопанска политика е най-сложната политика в Европейския съюз. И не случайно една от темите на новата обща селскостопанска политика е нейното опростяване. Опростяване, което на този етап ние всички страни членки не го виждаме много добре. Не го виждаме от гледна точка на това, какво ще облегчи крайния бенефициент. Основно това е оставено при нас в рамките на стратегическите планове, в рамките на целите и интервенциите, които ние ще прилагаме за тези цели. Предстоят сериозни дебати, като се отличават две основни теми. Обвързаното производство, което, например, не се прилага в Германия, и другата – таваните за директните плащания. Според министъра, тавани трябва да има, но да се избират свободно от страните членки на Евросъюза. Направени са и първите стъпки за сближаването на нивата на плащанията между държавите, така наречената външна конвергенция. Директните плащания, според нас, трябва да бъдат основани на икономически индикатори, като, например, цената на труда. Знаем, че в някои държави тези индикатори са се променили доста сериозно през последните 10 години. Това е нещо, което трябва да бъде отразено в схемата, чрез която се изчисляват директните плащания. От две години земеделските общности водят дебати по темата ОСП, като земеделските производители искат яснота и предвидимост. Това са нашите притеснения. Дали ще се гласува до края на годината, какво ще се гласува и ако се гласува в новия парламент, какво ще е разпределението вътре. Дали ще се приеме коренно различна политика спрямо това, което е, или нещо ново. Затова днес сме се събрали с всички колеги да обсъдим и да си набележим мерки как ще действаме по-напред. Припомняме, че Националната асоциация на зърнопроизводителите е против таваните за директните плащания, тъй като те пречат на конкурентоспособността. Дебатите за общата селскостопанска политика продължават и утре. Градинарите ще инициират схема за субсидирана заетост. Браншът настоява държавата да плаща 50% от възнагражденията на работниците в селското стопанство. Мярката е част от борбата с недостига на работна ръка в земеделието. Градинарите очакват да седнат на една маса с Земеделското и социалното министерство и синдикатите. Преди две години правителството реализира инициативата пилотно в 14 общини с високо равнище на безработица от областите Враца, Видин и Монтана. Осигури се субсидирана заетост на около 830 безработни в периода септември-декември. Съфинансирането беше 2 милиона лева, осигурени чрез оптимизация на бюджета на Министерството на труда и социалната политика. Подобно на това, сега градинарите търсят работници напълно или не пълно работно време. Към трайно незаети в производството, млади хора под 24 години, по-възрастни над 50 години, в рамките на от 3 до 12 месеца на 50% финансиране за заплатата и социалните осигуровки. Ако това е така, просто ще искаме наистина да знаем границите, мерките, възможностите, които могат да се направят за прилагането на тази схема и, разбира се, какъв е бюджета за това, защото за нас е важно да стигне до максимален брой производители. Подобна схема е възможна и при хора с увреждания. Работодатели по програмата могат да бъдат частни фирми, общински администрации и предприятия, социални предприятия, неправителствени организации.
Милиони 200 са сезонните работници, които работят в Европа. Аз му го казах на министъра това. Причината е СЕП, който унищожи сектора на плодове и зеленчуци. След като СЕПа дава 30% от себестоимостта на продукцията на зърнопроизводителите, а 2-3% на производителите на плодове и зеленчуци, ние не можем да дадем тези заплати, които големите фермери дават в Европа. Европа има базисно плащане. 17 държави, повтарям отново и го подчертавам, 17 държави стари в Европейския съюз имат базисно плащане на стопанствата на директното плащане, а не на хектар. Само ние сме тези, които сме така на опашката. Липсата на работна ръка е много силен стопиращ ефект. Вие знаете, че както в България, така и в някои други страни, специално миналата година, останаха, бих казал, десетки, стотици декари необрана продукция. Както от плодове, така и от зеленчуци. И в Германия, и в Англия се оплакват, че нямат работници да си обират ягодите. Това също важи и за България. Но ние сме оптимисти и смятаме, че ще успеем да мобилизираме трудов ресурс, въпреки големите трудности. И ще се справим с тази трудност, наистина с помощта на всички министерства, както на Министерство на селското стопанство, така и с Министерство на социалната политика, защото се оказва, че ягодоплодните култури имат огромен социален ефект, тъй като един в кавички малък производител с 20-50 декара ягоди осигурява работа на 200 човек. Градинарите застават зад тезата социални помощи да получават само хора, които са се трудили в рамките поне на 30 или 90 дни. Вносът на работници от трети страни не е добър вариант. Допълват градинарите заради това, че заплащането не е по-ниско и тромавата процедура по вноса. Малки и средни предприятия на картофопроизводители с площ над 1 декар може да кандидатстват за помощ срещу теления червей. Документи се подават до 15 май. До 31 май се представят документи за осъществени дейности при третирането на картофите. Крайният срок за изплащане на субсидиите е 21 юни тази година. Картофопроизводителите сами избират продукта за растителна защита, като 100% от стойността му ще бъде поета от фонд Земеделие. А от 18 март се приемат заявления за застраховане на селскостопанска продукция. Оставаме в сектора. До края на годината Европейският съюз ще създаде служби за наблюдение на пазара на плодове и зеленчуци, както и за вино, съобщи говорител на комисията в Брюксел. Причината е, че близо 30% от общата стойност на земеделската продукция в Съюза се падат на тези отрасли. Според данните на Европейската комисия, плодовете и зеленчуците генерират почти една четвърт от производствената стойност, докато лозарството и винарството допринасят за малко над 5%. Тъй като секторът обхваща широк кръг от продукти, мониторингът ще се концентрира основно върху най-често произвежданите – домати, ябълки, цитрусови плодове, праскови и нектарини, посочиха от комисията. Подобни служби има вече за сегментите мляко, месо, захар, зърнени и маслодайни култури. Службите подават редовно актуална информация за произведени количества, пазарни цени и външна търговия. Качването на тези данни онлайн допринася за повече прозрачност и помага да се избягват големи пазарни сътресения. Националната асоциация на тютюнопроизводителите ще обсъжда с специалистите на агроведомството преходната национална помощ за сектора. Това е една от темите на консултативния съвет по тютюна, който ще се проведе този четвъртък. Има проблем с данъчното облагане на субсидиите, които са получили стопаните през минали години. Браншовата асоциация е поискала да присъства експерт от Министерството на финансите, който да обясни на стопаните за кои години трябва данъчно да се обложи подпомагането. От регионалните офиси на Националната агенция за приходите се изпратили писма до производителите на тютюн да платят данък върху получени пари от преходната национална помощ от 2013 до 2017 година. Ние не сме съгласни с това, защото то всъщност няма технически как да се случи това да се плаща за 5-6 години назад. Имам в предвид и следното, че закона за подоходното облагане беше променен в 2017 година. И да, с задна дата ние сме съгласни да платиме данъци за кампания 2017 върху средства, които сме получили през 2018 година, но само за една година назад.
Тютюнопроизводителите трябва всяка година да подават данъчна декларация, в която да посочват получените пари от преходната национална помощ. Аргументът ни, за да бъде централизирано от страна на Министерството на финансите решено това нещо, е, че в отделни областни дирекции на НАП на територията на цялата страна се работи по различен аршин. В една област искат за една година назад парите, във втора област искат за 4 години назад, в трета област искат за 6 години назад. Ние искаме на национално ниво този проблем да бъде решен веднъж завинаги и да бъде фиксиран за всички еднакво. Между 10 и 20 април тютюнопроизводителите трябва да получат общо 80 милиона лева преходна национална помощ. На консултативния съвет ще бъде разгледана и темата за регистъра на тютюнопроизводителите. Браншовиците посочват, че системата за регистрация на стопаните в регионалните служби по земеделие не е сработила. За стартирането на регистъра, актуализацията на регистъра на тютюнопроизводители, което се случва ежегодно, да бъде удължен законният срок от 31 март за краен срок за вписване в регистъра с един месец, а именно до 30 април 2019 година, за това, за да могат всички тютюнопроизводители, които се занимават с тютюнопроизводство, надлежно да се впишат в регистър на тютюнопроизводители. Браншът ще обсъди с експертите на Земеделското министерство и как е преминала изкупната кампания на тютюна. Вие сте с централната емисия новини. Ето какво ще видите още. Нови случаи на африканска чума по свинете в Силистренска област. Статистика за фермите в Европейския съюз. Къде сме ние? И още агроизложенията у нас. Предимства и ползи. Два нови случая на африканска чума по свинете в Силистренска област съобщават от Агенцията по безопасност на храните. Две мъртви диви прасета са открити в землището на държавното ловно стопанство Каракус. Пробите са взети на 6 март. Референтната лаборатория в София е потвърдила наличието на вируса на африканска чума. Съгласно стратегията на Европейския съюз за африканската чума по свинете, след установяване на заболяването, се определят инфектирани буферни зони. У нас те обхващат областите Добрич, Силистра и Варна. В тях мерките за контрол и превенция са засилени. Агенцията по безопасност на храните продължава да извършва постоянни клинични прегледи за африканска чума при домашни свине. Ще бъдат взимани проби от всички умрели или показващи клинични признаци диви и домашни прасета. В трите области се провеждат регулярни заседания на областните и общинските епизоотични комисии. В състава на комисиите влизат директорите на областните дирекции по безопасност на храните, кметовете на общините, представители на горските стопанства и на ловните организации. От Агенцията по храните напомнят, че прасетата в стопанства тип заден двор трябва да се отглеждат затворени и при засилени мерки за биосигурност. Това означава да бъде изключена всякаква възможност за контакт на домашни с диви свине. Мярката е ключова за овладяването на африканската чума. Повече от 2/3 от фермите в Европейския съюз имат годишна продукция под 8000 евро, сочат най-новите данни на Евростат. Общият брой на стопанствата е 10 милиона и 500 хиляди. Най-малките ферми, семейни стопанства с по няколко хектара земя и малък брой животни са 4 милиона. Всяка от тях има годишно производство на стойност под 2000 евро. Тези стопанства произвеждат основно храна за собствена консумация и генерират само 1% от общото европейско селскостопанско производство. Други 3 милиона ферми имат продукция между 2 и 8 хиляди евро. 56% от продукцията в Европейския съюз се пада на едва 3% от всички стопанства, т.е. 34 хиляди ферми, които всяка година работват повече от 250 000 евро. Това са големи земеделски предприятия, често регистрирани като холдинги, т.е. не са семеен бизнес. Повече от половината стопанства в Съюза работят само с растения, зърно, плодове, зеленчуци, лозя и други. 25% отглеждат животни, а други 20% имат смесено производство. България е на четвърто място по дял на малките ферми с 83% от стопанствата, обработващи под 5 хектара земя. На първо място в тази класация е Румъния с 92%. Следва
изнесена от Малта и Кипър. У нас повече от половината продукция от растения, най-вече зърнени култури. Една трета от фермите са смесени, като с подобно разпределение са и Португалия, Румъния, Литва и Хърватия. Словакия и България са двете държави в Европейския съюз с най-бърз спад на броя на фермите за последните 10 години, повече от 60%. Такава тенденция има в цялата общност, като данните на Евростат сочат, че това се дължи по-скоро на укрупняване, отколкото на отказ от дейността. Средната заетост в сектора на селското стопанство за Европейския съюз е 4%. Най-ниска е тя в Люксембург, около 1/100, а най-висока в Румъния 25%. По този показател нашата страна е на първо място с 18/100. Изложенията в сектора на селското стопанство те първа започнаха. Основната цел е производителите да се срещнат директно с потребителите си. От друга страна, често на този тип форуми се дискутират и важни браншови въпроси. Такъв беше случаят и в Пловдив в края на миналия месец, където на фокус беше биото. Изложенията, международни или локални, имат дългогодишна история. Такива места са били пазарите, които са привличали хора от всички прослойки на обществото. Първото българско изложение се организира през 1892 година. Днес бихме могли да кажем, че форумите имат и тази функция – хората да опитат нещо познато. Най-много харесват козото сирене в момента, овчето, по нетрадиционните неща. Имаме страхотен продукт за млечна салата, мляко, с добавена заквасена сметана, там е голям интереса. Или пък нещо ново и нестандартно. Имаме песто от чамфстък, слада крем от чамфстък. Слада крем имаме и от бадеми, и от лешник за разнообразие. От чамфстък имаме бисквитки, панетоне, което е като българския кознак, и пан бриош, което също е като български кознак, но вътре е с цели ядки. И е по-мек на вкус, така да се каже. Положителното е, че на този тип изложения се поставя акцент и върху наболял проблем от сектора. Тази година на международното изложение в Пловдив браншът на биологичните производители се събра, за да коментира проблемните моменти в новата наредба 5 и потенциалните рискове за бизнеса. В дискусията се включи и един от най-добрите експерти в Европейския съюз по замърсяване и пестицидни остатъци в биопродукти, доктор Йохан Нойндорф. По думите му, към биопроизводството в Германия има все по-голям интерес. Намираме се във време, в което всеки десети германски фермер се занимава с биологично производство, което е сериозно. 8% от продукцията ни на пазара е органична. За бранша предстоят много промени, но вярвам, че в следващите години това производство ще продължава да нараства. Според него, както в Германия, така и в България, хората са започнали да имат високи изисквания към храната и тази тенденция няма да спре до тук. А пред бранша стоят нерешени редица въпроси и основният от тях – пазарът да се изчисти от нереалните биопроизводители, който трябва да е задача и на държавата. Изложенията в селскостопанския сектор у нас предстоят за повечето браншове. Земеделски производители във Великобритания призовават за по-нататъчни гаранции от страна на правителството при твърд Брекзит. От овцевъдния сектор в Уелс алармираха, че браншът е уязвим. Част от членовете на кабинета на Великобритания са гласували в подкрепа на ниски или нулеви тарифи, които в бъдеще ще бъдат пагубни за земеделската индустрия. Призивът на земеделските стопани идва след доклад, че правителството възнамерява да намали с 80-90% тарифите на внесените в страната стоки. През февруари представители на Съюза на фермерите на Уелс преговаряха с правителството, като изтъкнаха, че овцевъдството е най-уязвимо дори Брекзит да успее да сключи сделка с Европейския съюз. Животновъдният сектор в Уелс е доминиращ, като 30% от овцете в Обединеното кралство са там. От организацията твърдят, че правителството трябва да осигури тарифни квоти, които да защитават индустрията. Вносното мито за кафяв ориз, различен от сорта басмати, се вдига на 65 евро за тон. Това става ясно от съобщение на Европейската комисия. Причината е нарасналият импорт. Международните търговски споразумения предвиждат Европейския съюз два пъти в годината да преразглежда митата за вносен ориз. Това се прави на 1 март и на 1 септември. Статистиката показва, че за периода от септември миналата година до края на февруари 2019 вносът на олущен ориз е нараснал до над 264 000 тона.
В същото време митата не са променени от 7 години насам, подчертават от комисията. Ако през първите 6 месеца на дадена стопанска година вносният ориз е под 191 000 тона, митото е 30 евро за тон, се казва в действащите правила. При количество до 225 000 тона вносното мито скача на 42 евро и 50 цента, а всичко над тези 225 000 тона се обмитява с 65 евро. Това ниво на налога ще остане до датата на следващото преразглеждане, т.е. до 1 септември тази година. От Брюксел съобщиха, че продължава да наблюдават пазара, за да вземат евентуални мерки за защита на местното производство на ориз. Жалба срещу Индия заради националните субсидии за производството на захар внесоха Бразилия и Австралия в Световната търговска организация. Двете страни поискаха спешни консултации по въпроса с аргумента, че помощта в Индия се увеличила значително през последните години. Освен с обвързани плащания, индийското правителство подкрепя производителите на захар и с експортни субсидии, посочват жалбовносителите. Според Бразилия и Австралия, властите в Индия са вдигнали двойно минималните изкупни цени, което е довело до стремглаво увеличение на производството. По този начин азиатската държава дестабилизира световния пазар и оказва сериозен натиск върху цените, а това е несъвместимо с правилата на Световната търговска организация. В Бразилия дори изчислиха загубите за родното производство, породени от индийска политика за подпомагане. Южноамериканските експерти смятат, че свръхпроизводството в Индия води до спад на световните цени с 25%. Това означава, че през настоящата стопанска година бразилските производители ще претърпят загуби в размер на 1 300 000 000 долара. Недоволството от индийските субсидии изразиха наскоро и германските фермери, отглеждайки захарно цвекло, както и тамошните преработватели. В своята актуална прогноза Американското земеделско министерство посочва ръст на индийския експорт на захар до 4 милиона тона, т.е. двойно повече, отколкото през миналата стопанска година. Бразилският износ се очаква да достигне 19 милиона и 600 хиляди тона, а за Австралия се предполагат около 3 милиона и 900 хиляди тона. И още от света. Пластмасовите отпадъци, изсипвани в световните океани и морета, са една от основните теми на конференцията на ООН за околната среда. Форумът започна в Найроби, столицата на Кения. Очаква се 5-дневното събитие да даде началото на глобално споразумение за борба с проблема. Времето ни стича, вече няма място за обещания и политиканстване. С тези думи ръководителят на програмата за околна среда на ООН от Танзания призова делегатите от цял свят да предприемат спешни мерки срещу замърсяването на океаните. Изчисленията сочат, че в момента в моретата и океаните плуват повече от 100 милиона тона отпадъци, а всяка година се прибавят около 10 милиона тона. Най-голям дял има пластмасата, която се събира на огромни острови и замърсява след това бреговете. Тези боклуци са опасни не само за морските обитатели, но и за хората, тъй като с течение на времето те се разпадат на микрочастици и по хранителната верига стигат и до нашата трапеза. От участниците в конференцията в Найроби се очаква да положат основите на световно споразумение, подобно на това от Париж за климата. Докато се стигне до осъществяването на конкретни мерки, най-вероятно ще минат още няколко години, опасяват се от природозащитните организации. Международни спогодби за опазване на моретата от замърсяване съществуват и сега, но те не са особено ефективни, тъй като нямат задължителен характер, а са на доброволна основа. Липсват най-вече ресурси за координация на усилията на отделни държави и организации. Затова екоактивистите от цял свят се надяват конференцията в Найроби да доведе до реални резултати, а не до празни обещания. Необходимо е да има глобална забрана за изхвърляне на отпадъци в морето, настояват природозащитниците. И в края на емисията отново водещите теми. Градинарите ще инициират схема за субсидирана заетост. Производителите на картофи кандидатстват за помощ срещу теления червей. И още консултативен съвет по тютюна тази седмица. Това беше централната емисия новини с по-важното от днешния понеделник. Късните новини са в 22 часа и 30 минути. Приятна и спокойна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.